Давай го! Дай го! Дай го! Ръцете, дай с краката. Мачка е. Давай го! Дай го! Татами едно да се готвят Божидар Костадинов и Шинхан Благой. Извинявам се, татами едно да се готвят Християн Хаджийски спортен клуб Торнадо. Татами 2 да се готвят Васил Ангелов и Шинхан Благоевград, Стилян Петков, спортен клуб Русе, град Русе. Не го чакай, Иво!